да спазим традицията. Отиваме в Джамбо! Дошли сме за Хелоуин шопинг. Далеч не очаквах да видя коледни неща. Не, още хора. Не съм готова. Както гледам, ще правим коледен шопинг по времето на Хелоуин. Ста тук е! Тие хора не знаете, че е октомври! Заглеждаш ли си? Това е скот. За мен е забранено. По принцип, ние така не трябва да си купим коледна украса, нали? Ще нямаме нищо. Да се замисляме. Yeah! Почва се! Какво е това? Fake blood. Fake blood? Ти ще се справиш много добре с това. Тига да е качествено и да пуска наистина. Ти решил ли си как ще маскираш за този хил? Не, там за нормален аксесуар. Ама ще маскираш ли? Ще се маскирам. Well, that's creepy. Ще ти отива. А, няма се усам. Отразява вътрешната ти същност. Да. Аз съм същата. Няма никаква промяна като цяло. Ей, тази. Тази ли? Да. Сужися. Може да сужися. This is gonna look great. That's creepy. Oh, that's like really creepy. Много се плашеш. Аз ти не удобно. Ако се видиш дюките. Удобна ли ти е? Не. Не. Това е удобно, ма. Не съм очитен. Снимаш ли? Цвета на кожата е твоя. Как да правите? Разходи се така и може да ни дадат всичко, което искаме безплатно. Едното чакър. Само дето едното ми виси, нали? Иначе как е? Добре. Не е зле. Любов му, слушай си това. И това. Това е само за теб. Добре ли? Да, мисля, отново съм влюбена. Мисля, така по-силно съм от всяко. Да. Да, защо си остава да виси така? Страхувам се, като те видят другите момичета, да не те разкъсат. Аз мога да си купя и това, да сме двойка. А това? Страшно ли е или по-скоро притежава някаква изтънченост? Това е много претенциозно. Нали? Точно като изтънчено данес. Ага. Do I look scary or stupid or both? Both. You look scary, stupid. Че то това съм аз по принцип. А, тези май съм ги виждала преди. Поправи ли нещо, мама? Не, просто е рошево сладко видимо. Сега ние кое да си вземем? Това. Това с дух, това с духчето. Ама и това е най-сладко. Не, и това е много сладко. Ама това прилича най-много на ето изкъртитка. Въздуха е хубаво.
тези катрици. Ай си, сега се доста си. О, убедително държиш оръжието. С двете тикви под ръка. С двете тикви, да. Снайперистът с двете тикви. С две тикви, но снайперист. Снайперистът тиква. О, дали не си купя таковка? Нов надявам. Е, ти имаш доста по-истински. О, е, тук виж, има цял комплект полицейски. Както виждате, моето момче има такъв силен порив към агресия. Просто неудобен това момент. Неудобен? Я так дам. Снимайки това видео, си давам сметка, че говоря с супер много чуждици, английски изрази, което е супер дразнещо. Не знам, що съм започнала да го правя. Това си дразнещо. Виждате ли как ми... А защо с мен? Ти къв си, ако си дразнещата? Аз съм търпелив. И без характер. Love is in the air. Happy Halloween! Ще се вземем. Такова? Да се го качим някакво. Айде. Не е скъпо. Два песа. Или една тиква да вземем. Или това да вземем. Айде това ще. То това е тиква. Печелиш и тиква и надпис. Знам, че искаш да ме удариш това. Нали? Ето, виждате ли? Дано хората ме съжаляват сега, като гледат. Шейки, беби, шейки, шейки. Шейки, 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 шейки. О, тия гарвани са супер реалистични. Мисля, че сме ги виждали и преди. Какво? Да. Много са добри. За 8 лева е мога ти кажа. Може да ти вземем една перука, един такъв гарван и да се маскираш като Ерика Дрейвън. Скелет, скелет, ама елегантен. Член от екипаж на Джак Спаро. Да, точно. Или Джак Спаро, ако е препил и не се е оправил. Това са на рос фусилите, нали? Убе! Любов моя, виж това. Кое? Това. Това го присъждам на теб. Какво? Честито. Честито. Ти си на първо място по тъпота в света. Приемаш ли тази? Абсолютно. Но си на първо място по сладост. Ти си най-сладкото същество на света. All right, then. Какво е това? Това е, да. Надуваемо боксова круша. За какво ти е боксова круша? Нали имаш мен? That's not even funny. Това дори не е смешно. Представяш ли какво ще помислят хората за нас сега? Джони Деп и Амбър Хърт. Дартс. Дартс? Ти вече си оцелил право в десятката? На моето сърце.
Но сега сериозно ще се взем, да. Ти готова си? Буу! Като Хелуин ли? Или буу като... Да, другото буу. Добре, айде пробайте ми. Ако успеш да държиш обръча, ще ти дам пари. Колко пари искаш? Чай, дай раницата да не ти пречи. Да. Лузър! Видя ли, че е много трудно? Присмяла се хърбъл на щърбъл. Пред мен обръча е скъпане. Ние ли сме скъпани? Покрай шопинга за Хелуин. И някакви други неща започнахме да си взимаме, което не е добре. Това е индикация, че е време да си ходим. Да. Хайде, любов моя. Върваме. Значи черпак добавихме сега. Стига си пазарувал. Let's go. Добре. Споменавам с 26 см в тиганда. Иначе вика добре и продължава. Аз се махам. Бързо. Бързо, преди да сме видели още нещо. Нали се тръгвахме? Форми за печене. Добре, ама нали се тръгвахме? Тръгваме. След като отидам при тях ли? Виж. О, не. Two hours later. По-събеди, качествен. Six and a half hours later. Тръгнали сме да си ходим. Да, айде чакаме. Айде. Чакаме. Натам са... Чакай малко ли каза? Натам са каза. Хайде, моето момче. Хайде. Айде. Това е защото току-що, кажи речи. Сега, вече не е току-що, но сме в нов апартамент и ни трябват много неща. И затова като стъпихме в Джамбо, уж за Хелуин, Веско. Поудя, защото всичко тук на едно място го има. Айде, тръгнахме, ще се видим живот и здраве за коледен шопинг тук. И сега ще ви покажем какво всъщност накрая взимаме финално, което не е за Хелуин, не. А което е за Хелуин. Всичко за Хелуин, ако ще готва за Хелуин, аз ще е за Хелуин. Нали? Това е от нас. Беше ли ти забавно да участваш? По принцип той винаги участва, защото ме снима, но този път и участва в видеото. Кажи цяло. Чао. Чао. Много е приказлив. Чао. Благодаря ви, че гледахте видеото ми. Ще се видим другия четвъртък в 12. Последвайте ме, който още не го е направил. Натиснете камбанката. Долу ще откриете в описанието линкове към тази покупките ни. Всички социални мрежи, където може да ме последвате. И сега ви пожелавам хубав ден, лека нощ, весел Хелуин и до скоро. Чао!